Коридор 8. Македонско-българска сетенка. Подкаст на живо в YouTube. Добър вечер. Започва 87-та епизода на македонско-българския подкаст Коридор 8. Тази вечер имаме преглед на неделата и няколко теми, по които ще разговаряме заедно. Може би изображенията на корицата ви подсказват за какво ще говорим, но ето ги и написани днес. 126 години от рагянето на Иван Михайлов, 79 години от смъртта на цар Борис III, първа донация в кампанията за прошируване на нашето онлайн присъство и точка разни. И тази вечер съм сам поради тази причина, а Тане, така ли иначе имахме намерение да му дадем почивка за една седмица, Тане тази вечер има, как се вика, романтична вечер. Така че да му пожелаем приятно прекарване с госпожа Величкова, ще излязат навън, ще се поразходят, ще пият по едно питие, ще хапнат нещо вкусно и ще се радват на това, че поне една вечер в неделята могат да са заедно. Тане, стискаме ти палци, всичко да мине по мед и масло, всичко да мине добре. По ред на събитията, 126 години от раждането на Иван Михайлов в Ново село до Щип, сега вече квартал на град Щип. Последният водач на въоръжената борба на македонските българи, последният водач на ВМРО, както биха казали в Македония, контроверзна личност. Всъщност, кое е контроверзното в Ванче Михайлов? Да, важното е и контроверзното е, че той е много ясно осъзнат българин. И ако можеш да интерпретираш мултиперспективно писмата на Гоце Делчев, спомените на Даме Груев или на Христо Татарчев, ако можеш да тълкуваш мултиперспективно всички документи, хиляди, може би десетки хиляди дори, на македонските революционни дейци, как да тълкуваш или как да редактираш интервюто на Иван Михайлов, което той даде за Кеворг Кеворкян, големият от онова време български телевизионен журналист. Да, всъщност, ако има нещо много общо, сега се замислям, между тия две слики на цар Борис III и на Иван Михайлов, то е, че през 1990 година Кеворг Кеворкян направи две изключителни интервюта. Две наистина изключителни интервюта. Едното с синът на Борис III, Симеон Сакскобургоцки, и другото с Иван Михайлов. И особено това с Иван Михайлов е историческо и то остава за историята, защото това е първото и единствено телевизионно интервю на Ванчо Михайлов, на което той говори на своя малко архаичен български книжовен език и изповядва и споделя всичко, в което вярва, всичко, което е правил, своите слабости. Той казва, че ако има нещо, за което да съжалява, то е, че не е направил нищо особено. Така че това интервю остава и разбира се, той говореше за българския характер на историческа Македония през 19 век, през първата половина на 20 век, за българския характер на всички дейци, на всички ръководители на революционната организация. Така че това интервю наистина остава историческо, просто няма кой да го прости. Съгласен съм. Съгласен съм. Да, като си има предвид, че в царство България той е осъден, много лесно може да се каже нещо по-различно, или... но той до края си остана ясно осъзнат българин и безкомпромисен. Така че си заслужава да се помни неговото име. Сега вече въпросът, защо в Македония продължава неговото име да се очерня и да се петни, има еднозначен отговор. Защото той е последната, беше през 90-та година, последната жива връзка на съвременното общество, което тогава живееше в Македония, все още в Югославска Македония, в България и по целия свят. И онази легендарна организация ВМРО. Той беше лицето, името, той беше
естественото свързващо звено между миналото, съвремието и дори бъдещето, така както МПО е такова звено със своята 100-годишна история. Едно образцово интервю от гледна точка на онзи стар, установен върху миналото и върху общността на езика и историята, български етнос, който е стоял заедно в най-различни събития и исторически моменти и е успял, дори когато е подложен на държавна пропаганда и денационализация, да запази спомена за своето потекло. Това е било, пак припомням, Първата световна война. И разбира се, най-класическото все пак в тази, в това интервю на Ванчо Михайлов е всичко, което той говори за Македония. Така че заслужава си да се гледа и заслужава си да се пусне това цялото интервю. Не знам защо Кеворко Кеворкян не го е направил, а то е наистина изключително интервю. Съгласен съм с Душко Кръстевски, че може би причината да бъде анатемосан Ванчо в Македония е това, че го свързват с Анте Павелич и с атентатът върху крал Александър Караджорджевич. Душко допълва в един разговор с наследник на един от съдените, вика дека, вели дека, може би Михайлов ги предал, поради това, що организацията ке станала по-интелектуална и по-силна от ВМРО. Ова е негово мнение. Сега, не мога, мнение, да, не знам, Душко, от каква перспектива ги говори тия работи този наследник, защото според мен има значение този наследник на един от осъдените днеска как се възприема етнически. Това определено има значение. Аз не казвам дека неговите зборови не тежат. Тежат. Ама викам дека има важен нюанс. Не знам как е нюанс на македонски. Той сами от како се определува, како се идентификува. Значи, разбира се, това са теории на конспирациите пред се, защото няма документи за това. Никакви документи не постоят и никогаш. Не бива да се заборава дека има един много ясен аргумент против ова мнение. То е дека на следната година ВМРО я изпракя Мара Бунева да го застреля Жика Прелич на мостот в Скопие. Та е действувала по заповед на организацията. Нали, тоа не бива да се заборава. Значи, знае се дека убийството на Жика Прелич, нали така се викаш, та не го нема сега да ми напомня, защото той е експертът по македонските работи. Ама убийството на този сръбски виш представител в Скопие е отмаздата, отмъщението на ВМРО за скопския студентски процес. И още нещо трябва да се има предвид, и то е, че след освобождаването си големия дял от тия активисти продължават да бъдат ангажирани с по една или друга форма с ВМРО. Например, Йордан Чкатров има комуникация с Христо Татарчев. Само ще върна към едно нещо, което каза Павел Македонски, и мисля, че е съвсем достатъчно да подчетеме все пак годишната от смъртта на цар Борис на днешния ден. И то е, че за цар Борис III никога не е имало лоша дума. Хората много добре знаят и помнят, че са живели добре. Опитът за очерняне на последния ни цар е, меко казано, дебилен. Така си мисля. Борис III е имал лоша късмет. Не само той, много политици като него. И докато все още има хартиени книги, не всички са електронни VA, да кажа, че имам тук един том спомените на Димитър Пешев.
заместник-председателят на Народното събрание, човекът, който е в основата на спасяването на българските евреи, интересни спомени, които той е писал по време, когато е бил в немилост, след като е бил в затвор, защото и той е бил изкаран за фашист от комунистите. И той пише тия спомени за себе си, за своята си съвест, без никаква надежда, че някой ще ги публикува към края на своя живот. И ми се иска да започна само едно нещо. Встъпителните думи. Мисля, те са най-ясно показателни за цялото това поколение, което Стефан Попов наричаше третата генерация. Не, всъщност, поколението на Димитър Пешев, на цар Борис III, това е втората генерация на свободна България. Третата са тия млади хора, които така и не са успели да направят нищо за своята държава и народ, защото с идването на комунизма те са обявени за народни врагове и трябва или са избити, или са пратени по лагери и след това животът им е осакатен, или бягат в чужбина, както бяга самият Стефан Попов, един много талантлив, ерудиран интелектуалец. И той в своята книга «Българската идея» пише за тази трета генерация. Но това е третата. Поколението на цар Борис III, на Димитър Пешев, това е втората генерация на свободна България, която има възможност да управлява. И като основната граница е тези, които управляват след освобождението до към края на Първата световна война, тия, които носят все още националният идеал в себе си, които са израснали, закърмени с възрожденския патос, с наследството на възраждането. Втората генерация са политиците, дипломатите, обществениците, интелектуалците, които трябва да работят в много сложния исторически период след първата национална катастрофа, след втората национална катастрофа и до края на 1944 година. И от това поколение са Димитър Пешев и цар Борис. И Пешев в книгата се казва, и само това е първото изречение, мисля, той е най-точно за всичките тия прекрасни хора, като Димитър Пешев, Симеон Радев и така нататък, чийто труд е бил смачкан, игнориран и изтрит от историята на България. И той казва: аз се чувствам от едно нещастно поколение, преживяло редица превратности и свършило с крах на най-съкровените си идеали. Мисля, че това е чувството на всички като мен, които са живели със силните чувства на времето, когато ние мислехме и вярвахме в национални идеали, които са съчетани с общочовешки стремежи към нещо чисто и свято. Бог да им прости за греховете и Бог да им въздаде за добрините. Както за Анти Павелич го казах, то се отнася и за нашите в не по-малка степен обществени деятели. С това ще затворим темата и за Иван Михайлов, и за цар Борис III, 126 години преди два дена от рождението на Иван Михайлов, 79 години днеска от смъртта на цар Борис III. Последното, което имам по план да ви разкажа за днес, е, че ако си спомняте, преди една неделя обявихме, че понеже въпреки всички загатнувания от доброжелатели и недоброжелатели, ние пари не получаваме нито от Милен Врабевски, нито от Държавна сигурност или ДАНС, нито от някой друг. И че всъщност нямаме нищо против, ако някой ни дава пари, а пък ние ще ги използваме, за да разширим влиянието на Коридор 8 и да го направим по-гледано предаване, по-гледана емисия. Така че обявихме, че имаме вече PayPal акаунт. Пак ще го напиша. И с този
на акаунта, който сме създали в PayPal, който всяка може да ни лакя. Какво ще правим с тези пари? Обявихме и преди една неделя. С парите, които вие, ако решите да донете, ние ще си направим реклама във Facebook. Приоритетно в Македония, за да стигнем до повече гледачи от Македония. И можем да се похвалим, че вече имаме първото си дарение. Сега ще ви го покажа, тъй като знам, че и човекът, който направи този превод, гледа Коридор 8, ако не на живо, на запис, така че ще го покажа и заради това, да е спокоен, че всичко е получено. Ето така. Понеже не съм искал съгласието да показвам име, премахнах името, иначе виждате, че получихме сумата от 200 лева. Основанието е за Коридор 8. И за първи път на 23 август получихме този превод от наш редовен гледач и съмишленик. Ние все пак ще питаме ако той има конкретни желания как да изразходваме тия пари. Защото има няколко варианта. Не знам кой е по-добър. Ако някой от вас, които ни гледате, също така има опит в онлайн маркетинг или маркетинг през Facebook конкретно, да ни даде съвет. Единият вариант е да използваме пари за реклама на самия канал, който имаме. Тогава на потребителите в Facebook ще ми излиза името на нашия канал и евентуално който иска може да се абонира за канала. Не за канала, грешка. Името на нашата страница във Facebook. Защото говорим за реклама във Facebook. Значи един вариант е да рекламираме самата страница. Вторият вариант е да рекламираме не страницата, а публикация от страница. Например, линк към конкретен епизод. Значи правим публикация във Facebook страницата с линк към епизод, а линкът е в YouTube. И да рекламираме самият епизод. Това дали няма да е по-добре? Кое от двете би било по-практично според вас? В точка разни едното нещо е съборът. Значи съборът, както казахме, ще бъде на 24-25 на едно място много близо до Крива Паланка. Може би ще остане за следващата неделя да ви кажем подробности за това как човек може да се резервира място, че на мене все още не ми е ясна тая работа. Разбрахме, че има 30 легла. Разбрахме, че май са в стаи по тройки или нещо подобно. Затова е хубаво и да си поговорите с някои приятели или да потърсите, ако имате намерение да се включите, да потърсите, може би, да си имате дружинка. Така че като идвате за събора, да има яснота. Иначе за самия събор все още нямаме програма какво ще се случи, но ще има малко официална част. Мисля, че ще можем да уредим отново две знамена. Преди една година ги вдигнахме на високо. Тази година не знаем каква е обстановката там. Ще гледаме снимки. Дали ще ги сложим на стативи с дръжки или пак някъде можем да ги закачим. Но ще имаме знамена. Ще кажем по някое слово. Миналата година нямаше слова. Но този път смятаме да кажем по 2-3 приказки. Съборът ще бъде на 24 и 25 септември, това се пада събота и неделя, в едно място до Крива Паланка. Водим го, че е Крива Паланка. Другото нещо е, искам да ви покажа, да ви запозная с един български шовинист. Много интересна фигура.
този български шовинист се казва Константин Миладинов. През 1858 година в книжка втора на списанието Български книжици Константин Миладинов публикува стихотворението Гърк и българин. Това стихотворение е пример за великобългарски шовинизъм, за великобългарски, ако щете, национализъм, или, аз бих казал, просто за един чист и честен патриотизъм на човек, който знае кой е и уважава това, което е. Преди 2-3 дена научих, че има спор. Кузман Шапкарев е казал, е писал, че стихотворението Грък и българин е писано не от Константин Миладинов, а от Димитър Миладинов. Така че имаме две теории. Или Константин Миладинов, или Димитър Миладинов е написал стихотворението Грък и българин. Както и да го погледнем, Грък и българин е едно много ясно изразено послание на българското национално чувство, че не трябва човек да променя своята идентичност и народност заради това, че някой друг бил славен или по-славен и по-хвален, че не трябва човек да следва чужда идентичност заради прочутите учени от миналото, дали Тукидид, дали Еврипид, дали Херодот, а че може сам да си направи своята слава и пак да бъде славен и прехвален. С това стихотворение на Миладинов, дали бил той Константин или Димитър, ми се струва, че можем да затворим тази емисия. Вярвам, че и Маравич, и Боби Николовски ще се съгласят, че това е дял от нашата обща история. Е, да, вярно е, че създателите на тази обща история са били българи, но ние, българите, не отричаме правото на македонците да се идентифицират с тази наша обща история. Ние просто настояваме, че тя трябва да се нарича точно така – обща, заради общата българска идентичност на тия фигури. Миладинови, Йордан Ханджи Константинов Джинот, Кузман Шапкарев, Григор Пърличев. А че днеска всеки има право на своята си идентичност, да, това е свещено право. Просто няма такъв филм да прехвърляме минала идентичност, т.е. днескашна идентичност на минали личности и на минали настани. Това е. Простичко и лесно е да се разбира. Надявам се, за всички ще бъде просто и лесно. Ако се изчистим от емоционалната страна на нещата, която спира нашите приятели в Македония да признаят, че че българското си е просто българско и че няма как българското от преди 150 или 170 години да бъде по-македончено, защото то тогава се нарича фалшификация, ако им е трудно да знаят, че затова имаме вътрешна борба. Всеки човек може да има вътрешна борба. По някой път в нас се боря доброто и лошото. Доброто ни казва да следваме истината, да следваме правдата. Лошото ни казва да следваме егоизма си, личната си корист, суетата си. Но не може така. Един ден нещата ще се изчистят. И вярвам, че този ден ще бъде в нашия живот. С това, драги приятели, отиваме към край на този епизод, 87-ми. Благодаря ви, че ни гледахте през тези 2 часа. Ами, ще се видим отново след една неделя. До тогава всички вие бъдете живи и здрави, да ви се случват само хубави работи в личен и в семейен план, и в професионален, разбира се. И да живее България, да живее Македония. Слава на Украина!
Коридор 8. Македонско-българска сетенка. Подкаст на живо в YouTube.